За втора поредна вечер в Българският културен институт в Лондон се провежда творческа среща в рамката на българското участие в Лондонския панаир на книгата 2025 година. Разговорът провежда Сюзан Къртис, издател, редактор, преводач и поет. Тя е директор и основател на Естелс Букс, независимо издателство за съвременна литература от Югоизточна Европа. Представя най-добрите автори от Балканския регион. Сюзан е бивша учителка. Живяла е в Белгия, Хърватия, Италия и Словения. Невена Дишлиева, Кръстева е преводачка от английски език. Благодарение на нейния труд, на български са излизали книги на Джон Апдайк, Джозеф Хилър, Филип Рот. Тя е и водещата фигура на издателство ICU, което през последните години разнообрази литературната сцена с важни имена и заглавия. Тя е и автор и на няколко книги. Представя Куфарът на брат ми. Този сборник се състои от 22 лични истории за днешния смисъл на думата емиграция и за пътя. Другата книга е «Бащите не си отиват». 24 изключително интересни, светло или тъмно тъжни и красиви истории за отсъстващи бащи. Къде искаш да отидеш? По света. Въпросът не е в посоката, в самото пътуване, в нуждата от път. Първо пада покривът. Силвия Чулева и отговорен редактор на редакция Култура, на програма Христо Ботев и водеща на предаването Артефир. Собственик е на издателство Да. Представя книгата си «Отиване-връщане». Тя е плод на няколко пътувания до Прага, осъществени след падането на стената и отварянето на границите. В основата са дневникови бележки. Поетично-есистичната форма ни отвежда до едно пътуване, което пренарежда и пренаписва личната история. Бледата светлина в градината от случки и неща. Третото парче, как да го нарека, фрагмент. Къде искаш да отидеш? По света. Въпросът не е в посоката, в самото пътуване, в нуждата от път. Първо пада покривът, после искаш да разбереш коя си, като разбереш откъде си. Пътувах до Прага през 3 сезона. 3 пъти без цел отивах и се връщах. Коледа и Великден и между тях лято, което разпуска душата и сандалите. Разбрах, че случилото се веднъж може да се случи и втори път, дори ако вече си го написал. След известно време подробностите се изтриха. Остана бледата светлина в градината от случки и неща. I realize that what has happened once can happen a second time, even if you've already written it down. Екатерина Петрова се занимава с литературен превод, есеистика и журналистика. В нейн превод са сборниците Куфарът на брат ми и Бащите не си отиват. Автор е на книгата Нещотърсач, 44, не, обикновени предмета от близо и далеч. За превода на романа на Яна Букова Пътуване по посока на сянката получава гранта от Пен Америка. Срещите в Българският културен институт в Лондон са събития, които дават трибуна на българското изкуство и култура в световната арт-сцена.